Мой гост е доцент Светослав Риболов, преподавател в Богословския факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски. На 30 юни ще бъде избран следващия патриарх на Българската православна църква от Светия Синод. Първо, как става този избор? Трима са кандидатите – Гаврил, Даниил, Григорий. В първи тур, втори тур или събрали е най-много гласове, ако двама имат еднакви гласове? Чисто технологично? Първият тур беше избирането на тройката от членовете на Светия Синод. Там наистина избор е доста по-труден. Трябваше 42 пъти членовете на Светия Синод да гласуват, тъй като те са малко на брой, те са 15 души. Когато става дума обаче за избиране на един от тези тримата за патриарх, нещата са доста по-лесни, тъй като там делегатите са доста повече. Там са представени делегати от цялата страна, от всички епархии. И съответно избора ще бъде сравнително бърз. Аз не очаквам много да се забавят нещата. Около 2,5 се очаква да се случи обявяването. Какво е значението? Защото явно е, че има един, да го наречем, вътрешно църковно измерение и другото е геополитическо измерение. Защото да не виждате, че дори Възраждане поставиха въпроса, че има външен натиск. Изобщо има ли натиск върху Светия Синод? Защото е ясно, че Руската православна църква не е доволна. Важно е какво мисли и Константинопол. Сега, първо да кажем, че и тримата кандидати имат своите положителни страни. Един от тях е Гаврил Ловчански. Доколкото си спомням, беше и предишния път, когато беше избран покойния неофит, патриарх неофит, беше и тогава в тройката. Така че на него му е за втори път избиране в този състав. Той е московски възпитаник, завършива в София и в Москва теология, богословие. Григорий и Даниил са значително по-млади. Те са де-факто на 53-4 години и двамата. И са, можем да кажем, от новото поколение, което няма нищо общо с старото поколение, което в крайна сметка е било по време на социалистическия режим в състава на Светия Синод. И двамата са интересни по-своему. Онова обаче, което е особено в този избор и което може би се случвало и преди, но просто не сме обръщали внимание сега, може би и заради войната, и заради цялата ситуация, много се набива на очи. Всъщност, Свети Синод беше подложен на натиск при, и то доста масиран натиск от определени среди. Аз виждам поне три различни центъра, които може, тяхната дейност може да се проследи през медиите и през електронните медии в интернет, които се опитаха да притиснат Светия Синод във връзка с избора за Сливенски митрополит. Тъй като знаете, той един път беше отменен заради процедурни проблеми и след това и бяха организирани протести пред Светия Синод, в които много дейно участие взеха хора, които иначе обикновено свързваме с крайно леви националистически организации, които никога аз лично не съм виждал в църква. Но те бяха пред Светия Синод да протестират, това беше в началото на март, доколкото си спомняте, ако си спомняте. И някак си оттам тръгна това напрежение. Сега виждаме още по-голямо напрежение в тези среди. Като може би най-видимата част от това напрежение е изказването на два пъти на водача на групата в Народното събрание на партия Възраждане, който се опита да говори за натиск, но аз по-скоро бих казал, че неговите действия са един вид натиск, да бъдат притиснати делегатите, които ще гласуват в неделя, едва ли не да гласуват за някой от кандидатите, които той смята, че е може би фаворит на Москва. Аз лично се съмнявам, че той има много тесни контакти с митрополитите, защото знам, че той наистина не поддържа такива. За така речки Копейкин ли говори? Да, но той не поддържа такива контакти, доколкото знам. И според мен и от негова страна и от страна на президента се малко или много се блафира с връзки с службите. Едва ли не се намеква, че там се намесват някакви външни фактори, свързани с Украина, което абсолютно не е ирелевантно. То няма никаква връзка с реалността.
Разбира се, намека отива към съслужението на трима български митрополити и двама епископи в Вселенската патриаршия през миналия месец, заедно с митрополити от църквата на Украина. Разбира се, това беше едно действие, което в крайна сметка се подкрепя доста масово от българския народ. Мисля, че може би има някаква координация между някакви центрове, свързани с интересите на Руската федерация в България и опита да бъде притискана църквата и специално членовете на бъдещия, така, кой е техния, делегатите на избор. Кой е техният кандидат от Гаврил, Даниил и Григорий? Не мога да кажа. Не мога да кажа. Аз виждам едно стрелене на посоки. Малко е като името на розата. Да, не, стрелене едно... на посоки е. И виждаме отговора на президента беше като на човек, който не е въвлечен в този процес, който малко ме очуди, наистина. Той отговори така, че всъщност се дистанцира от Костадин Костадинов, който увисна на разговора с президента по този въпрос. Интересно ми е как се случва това и това наистина трябва да се следи много отблизо от българската държава. Защото се оказва, че вместо да бъдат оставени делегатите да гласуват по съвест, те биват притискани с някакви заявления, чисто политически, че едва ли не, ако не гласуват за тези, които може би Възраждане виждат като удобни кандидати, ще бъдат подведени едва ли не като национални предатели. Много. Значи, те са трима, аз ги изброих. Ами... Всичко става под повърхността, така ли? Не бих казал, че става под повърхността. Поне според мене Възраждане виждат нещо, което едва ли е реално. Най-важното при избора на един патриарх е този избор да бъде каноничен, за да се докаже, че системата функционира и тя да функционира правилно. От тая гледна точка опита да бъдат притискани делегатите външно и то да бъдат сплашени по този начин с публични заявления от най-високо ниво, защото в крайна сметка при президента е най-високото ниво в държавата, според мен си е намеса в делата на църквата. А по същество, има ли концепции за развитието на църквата между тримата кандидати? Какво стои зад? Те имаха... Защото вижте, така или иначе, ясно е, че има изключително тежки обвинения към липсващата роля на Българската православна църква в българското общество. Освен да осъди прайда, май много не се чува. Не се чува и не се вижда социална дейност в домовете за възрастни. Не е така. От някои епархии има доста активна социална дейност. Примерно Софийска епархия, към която аз се числя в крайна сметка, семенорящна Софийска епархия. Най-любезно казано, има какво да се желае. Всеки един от тримата... Вижте, то винаги има какво да се желае, но да се твърди така, че няма социална дейност, просто не е истина. Софийска епархия има доста разгърната социална дейност. А в страната? Различно е. Примерно Пловдивска епархия също има. Обикновено по-големите епархии имат по-разгърната дейност, по-малките, по-бедните, разбира се. Защото, нали знаете, образът на Мерцедеса и на Ролекса е образ, който не е случайен. Там е работата, че поне според мен до такава степен се преекспонира това, че всъщност образа на въпросния митрополит, Николай, за който намеквате, да, беше изкривен от медиите. Аз го познавам лично и твърдя, че медийният му образ, така както беше създаден в медиите, не е реален. Не е реален? Не. А той всъщност е на пост и молитва. А медиите му създават този образ? Ами така се получи. Всъщност, поне според мен в България журналистиката стреля на посоки, без да е много наясно с... Само за да изчистим този въпрос, тъй като и вие споменахте избора в Сливен, на вашето място беше Валентина Василева Филаделфев. Тя беше една от тези, които издигнаха един плакат търговците в храма и каза, че е било смущаващо присъствието на бизнесмени, на хора с пари от Пловдив, с колите им, охрана и така нататък. Това не са хора на пост и молитва. Така, сега... Добре, какво очакваме? Хората, които са по-имотни в тази страна, никога да не се появят в църква ли? Аз не одобрявам това. Става въпрос за натиск. Не мисля, че имаше натиск. Напротив, там натискът беше в обратна посока и госпожа Филадефто, според мен, стреля по приятелски огън, по своите. А как стои въпроса с имотите?
църквата? С кои мотиви? На църквата. Защото изобщо не отваряме темата за Ефория Зограф. Но всъщност... Ефория Зограф не е... Чакайте. Така. Да, Зографския манастир не е към Българската църква. Знам. Но така или иначе, тук, от тук, от София, също се управляват имоти в Гърция. Но така или иначе... Но това няма никакво отношение към Българската църква. Става въпрос... Става въпрос изобщо за материалното и църквата. Но, примерно, първото... Сливен има под ръководството на Сливенския митрополит всичките имоти на църквата в, по Черноморието, Южното Черноморие. Ами не, няма такова нещо. Ще ви кажа първо... Няма повечето, имоти или не са... Повечето имоти не са върнати на църквата и много дълги години държавата отказваше да издава нотариални актове за църковни имоти с оправданието, че ако издадат на православната църква, ще трябва да издадат и на мюсюлманското изповедание, което е абсолютно плоско оправдание. Доцент Риболов, не разбрах. Църквата казвате, че няма имоти по морето? Ами в огромното си мнозинство не, и ще ви кажа защо. Според османските закони, според последния османски закон, който е за учреждаване на българската екзархия, който касае тези имоти, по Черноморието всъщност българската екзархия почти няма имоти. Те са на Вселенската патриаршия. Те обаче в последствие, след освобождението и освояването на тази територия от българската държава, те попадат в различни ръце, като най-често те са освоени от местните хора, а не от църквата. Там, където попадат в църковни ръце, те са ползвани по някакъв начин по заварено положение до 1945 година и с издаването на томуса за автокефалия на българската църква, подписан в Анар през февруари месец 1945 година, е подписан и един общ протокол между българското правителство и Вселенската патриаршия, в което тя прехвърля 14 000 имота на българската държава. Тогава българската екзархия е всъщност част от българската държава. След 89-та година? След 89-та година тези имоти в огромното множество така ли, че са държавни. Защото така или иначе те са били държавни. Добре, българската църква от национализацията практически губи огромна част от имотите си, а те след това не са възстановени. Чии са сега? Ами, или са общински, или са в частни ръце. Много малка част от тях бяха възстановени. Само в някои епархии, особено когато става дума за манастирски имоти, братствата си действаха по частна линия, наемаха си адвокати. Завършваме само да кажете от тримата кандидати, кой има така най-ярка програма, която заслужава да бъде следена? Не мога да кажа. И тримата са много различни, имат своите достоинства. Аз имам определени лични предпочитания, но няма да ги споделя, за да не влияя на избора. Знаете ли, мен много ме шокира това, че никой не смее в България. Не случайно споменах името на Розата. Никой не смее да каже, аз съм за този. Има ли всички положителни страни? Пък никой нямал Ролекс, пък другия на пост и молитва. Нали разбирате, че има системен проблем? Не е системен проблем, аз все пак принадлежа на институция, чието представители, имаме представители, поне трима, от нашата институция, които ще участва като делегати, е хубаво да не заемам страна в тази ситуация. А кой ситуация може да бъде по принцип? Разбирам, вие имате предвид Богословския факултет. Да, Богословския факултет. А кой може да бъде един неутрален коментатор и така критичен поглед върху това, което става в църквата? Всеки, който е специалист в областта, но в момента просто преди избори не е хубаво да се излагат такива лични пристрастия. А след това ще бъде късно. Но, много ви благодаря, казахте интересни неща. Доцент Риболов, преподавател в Богословския факултет на Софийския университет.